duro fino ad ora. Поделя Марти, гласуваме за мен, уважаем жюри, стартираме с оценките и имаме 6-6-6-6. Така, значи 1-2-3 петици, 2 четворки, другото е 4, другото е 6. Благодаря ви. Поделяме Тромен, по-острията на Гръсвача. На силни усещания. Пламен! Рейсински трилър от класа и кавитацията не е нужна. Копка към небесните простори. Вашите аплодисменти за Пламен. Гласуваме за него, уважаеми дами и господа. Финалните 5 секунди, уважаеми дами и господа, 5, 4, 3, 2, 1.